Евротле, ти знаеш ли, че единственият начин да свалиш килограми е като ядеш салата. Особено ако салатата е руска и е правила Лиля ти Гинче. Гледай сега, трябва да направим разграничение. Както руската, така и снежанката не са салати. Освен това, да набълбукаш обикновена зелена салата с 3 литра зехтин също е лоша опция, ако искаш да отслабваш. Това, което хората подценяват, е огромното количество дресинги и сосове, които използват за подправяне. Нека направим и една бърза математика с стандартна салата Цезар, в която има крутони, пармезанче, пилешко филе и класическия сос за тази салата. Крутоните са удавени в зехтин, така че да хрупкат. Има над 100 калории от пармезана, а пилешкото е уж настигано, но за по-хубава коричка е пържено в доста мазнина. Дресинга пък се прави основно от зехтин и пармезан, а за още по-як вкус се слага и жълтък, който също е изцяло мазнина. Лесно един Цезар може да се окаже 3/4 от калорийния прием на повечето хора. И само да кажа, че нашата салата Цезар е само 350